Какво пише в учебниците по история в Република Северна Македония? Кои са цар Самуил и свети Климент Охридски според уроците на македонските деца? Ще видите откъси от учебници по история само в Посвети у нас. Вижте и другите водещи теми днес. Ще бъдат ли удължени мерките срещу COVID-19 до края на януари? Така направеното предложение е много балансирано и то тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Родилка обиколи няколко болници в три града. Излиза докторка, преглежда я и казва, че тя може да роди и след 2 дни. След 6 часа на път бебето се роди в Бургас. Защо намаляват езиковите паралелки в столицата? Следващата учебна година те ще са едва 97 или само 23% от всички. Как мъж засечен да шофира по магистрала Тракия с над 230 км в час, не само не плати никаква глоба, но и осъди пътната полиция да покрие разноските по делото. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в сряда на 16 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Ще посрещнем Коледа и Нова година с ограничения. Щабът предлага мерките да останат до края на януари. Или поне част от тях. И днес процентът на заразените е сравнително висок, въпреки положителните сигнали, че заболелите в страната вече са под 600 на 100 000. България продължава и да регистрира най-висока смъртност в Евросъюза. С цел да се облекчи здравната система, на 18 декември трябва да започне издаването на електронни рецепти. На практика обаче лекари и фармацевти твърдят, че все още нямат необходимия софтуер. Още за предложенията на щаба от Зоя Велинова. Зоя, добър вечер. Защо се налага част от мерките да бъдат удължени? Добър вечер. Предложението за увеличаване на мерките според здравния министър Костадин Ангелов и представители на Националния оперативен щаб е причината за това е, че все още, както казахте и вие, броят на заболелите у нас, макар че леко спада, заболеваемостта от коронавирус е твърде голяма и продължаваме да държим така водещото място в Европа по смъртност. Между другото, преди седмица още премиерът Бойко Борисов поръча и изиска от Националния оперативен щаб да направи анализ на доколко са ефективни противоепидемични мерки и въз основа на тях да се вземе решение дали да бъдат разхлабени те по време на празниците. Но ето, че днес на работно съвещание при премиера, здравният министър Костадин Ангелов предложи мерките, които действат в момента и трябваше да действат до 21 декември, да бъдат удължени до 31 януари до година. Между другото обаче има и така изключения от това, а те са точно 4. Сега ще ви ги кажа. Първото е, разрешава се на учениците от 1 до 4 клас да започнат да посещават училище от 4 януари до година. Освен това, разрешава се и отваряне на детските градини и яслите от 4 януари до година. Предвижда се от 1 януари да се отворят галерии, музеи, кина, както и театрите, които не са затварени, като работят при капацитет от 30% и през седалка. Освен това, разрешава се ресторантите в хотелите да могат да работят с до 50% заетост само за гости на хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. Още информация за днешното работно съвещание при премиера Бойко Борисов вижте в следващия репортаж. Здравният министър Костадин Ангелов информира премиера, че макар в страната ни вече да няма области, отцветени в червено, където заболеваемостта е над 1000 на 100 000 души, продължава силният натиск върху здравната система. Обществото очаква от нас в следващите дни да информираме и то своевременно какво възнамеряваме да правиме на базата на, повтарям, единствено и само медицинската експертиза, броя на заразени, броя на починали, броя на оздравели. Така че, слушам те, Ангелов. Заболеваемостта в страната спадна и вече е под 600 на 100 000 души население. Въпреки всичко това, прави впечатление изключително високата смъртност в нашата държава
И по този показател България по брой починали от COVID на 100 000 души от населението, ние се нареждаме на първо място от този показател в Европейския съюз. Премиерът посочи, че на фона на затегнатите мерки в Европа и света, България продължава да прилага най-либералния режим. Тази ситуация и при тази натовареност на здравната система, ние можем да удържиме с тези мерки. По думите на премиера, удължаването на мерките до края на януари ще изисква от бюджета нови 250 милиона лева, за да се компенсират временно затворените бизнеси. Борисов заяви, че ще изисква всекидневен контрол при изпълнението им, а на нарушителите да се налагат санкции. Така направеното предложение е много балансирано и то тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Контролът е възможен. Ние разбираме всички очаквания, които са на нашите съграждани, за охлабване на мерки, за по-оптимистично посрещане на празниците. Но ние, като медици, чуваме и гласовете на тези, които са загрижени за здравето и за тези, които близките са им в болници или в къщи в болници. Затова според Венцислав Мутафчийски, към момента не може да има по-голямо разхлабване на ограниченията. Всичко казано до тук са само предложения. Утре на редовен брифинг на министъра на здравеопазването Костадин Ангелов и на Националния оперативен щаб тези предложения ще бъдат официално представени. След това ще последва заповед на здравния министър и едва след това те ще влязат в сила. Така че сме в изчакване. Към вас, колеги. Зоя Велинова, за евентуалното удължаване на мерките. Благодаря ти. Да видим каква е картината на заразата днес. 2743 са новозаразените през последното денонощие. Направени са над 7700 PCR теста. Това означава, че над 35% от тях са положителни. След въвеждането на по-строгите мерки на 27 ноември, до сега само веднъж процентът на положителните проби е бил под 30%. На 13 декември, това е миналата седмица, най-много положителни от изследваните проби в периода на ограниченията е имало на 8 декември, над 44%. Но след 9, това са последните 7 дни, не сме имали резултат над 40%. От днес се дава възможност за електронна рецепта. По документи издаването им трябва да започне на 18 декември. На практика обаче лекари и фармацевти още нямат необходимия софтуер. Електронната рецепта ще облекчи значително работата на лекарите и ще намали административната тежест. По-бързо ще стават нещата, справките ще се правят по чисто електронен път, няма да се изисква проверка в рецептурни книжки. Облекчение ще има и за пациентите. Хронично болните, които до този момент идваха с рецептурните книжки в нашите кабинети, за да им бъдат изписвани лекарства, вече няма да имат нужда от рецептурни книжки. Ползата от електронната рецепта за фармацевтите. По-малко санкции заради грешки. На хартия, неразчетено добре, някаква грешка от страна и на доктора. Тук би следвало всичко това да се изчисти. За момента обаче нито лекари, нито фармацевти са готови да издават и изпълняват електронни рецепти. Трябва да се адаптира това, което е заложено във въпросната наредба, каквото е направено от екипа на информационно обслужване. Нашите софтуерни доставчици, като ние сме заявили никакво желаеме, за да бъде улеснена нашата работа. На този етап са повече неяснотите, но с надежда, че всяка една новост така по-бавно се внедрява. Смятам, че ще се внедрят нещата и ще се случат. На първи етап най-вероятно няма да са всички аптеки, защото това зависи от софтуерните разработчици на съответните аптеки, но когато ще дадем необходимото време да се включат всички аптеки. Поне до края на май следващата година паралелно ще се издават хартиени електронни рецепти. Електронната рецепта е потребност на пациентите, потребност и за лекарите. Това не е императивно задължение. Ние имаме желание всички рецепти да станат електронни, но трябва и лекарите, и пациентите да разберат тяхното предимство. Пациентите с електронна рецепта ще трябва да се идентифицират в аптеката СГН. С промените, приети от кабинета, се дава възможност на личните лекари да издават електронни направления за изследвания и прегледи. От началото на декември онлайн се издават само направления за PCR тест. Абсурден случай от Ямбол. Няколко болници в различни градове са отказали да приемат зараждане бременна жена.
крайна сметка бебето благополучно се е родило в Бургас след 6 часа пътуване между 3 града при лоши метеорологични условия. Още за абсурдната ситуация от Румяна Стефанова. Младата жена от Ямбол не успяла да постъпи в местната болница за раждане заради заразен медицински персонал. Наблюдаващият и лекар препоръчал да отиде в друг град. Родилката отказала да потърси помощ в Сливен заради горчив опит от първото си раждане. Избрала Стара Загора и университетската болница в града. Излиза докторка, преглежда я и казва, че тя може да роди и след 2 дни. Не може да я приеме, защото те работили с пациенти от Стара Загора град и околностите. Не е бил район. И казват, отивайте в Сливен. Оттам отиват в Тракия болница. Болница Тракия, охраната изобщо не е викнал дежурен лекар. Той е казал, вие първо трябва да имате уговорка с доктор, който ще събере екип и чак тогава. След близо 6 часа по пътищата и отказ да приемат родилката, най-после стигнали до бургаската болница Дева Мария. Направеният тест за COVID-19 на младата жена е отрицателен. Веднага бил сформиран екип за раждане по нормален начин. Готов бил и екип за секцио при необходимост. Тя дойде в едно състояние на напреднало раждане, но не такова, защото да бъде живота и нейния и на бебето в опасност. Родилката и бебето са добре. Младата майка и близките обаче са в шок от преживяното. От ръководството на болницата в Ямбол се очаква коментар в следващите дни. В университетската болница в Стара Загора е започнала проверка. От АГЕ отделението са убедени, че при тях нарушение няма. Тази родилка е върната напълно основателно, защото не е била готова за раждане. Прегледа, който е установила колежката през нощта, не е показал готовност за раждане, не установена родова дейност, добро състояние на бебето, което означава, че няма основания да бъде хоспитализирана в момента. В болница Тракия е извършена проверка. Дежурният служител, посрещнал родилката, е освободен от работа заради неизпълнение на задълженията си. Семейството няма да предявява претенции към болниците, но се надява ужаса, който са изживели, да не се повтаря с други родилки. Кабинетът отпусна близо 100 милиона лева за дейността на болниците, в които се лекуват пациенти с COVID-19 и за ремонтни дейности на лечебни заведения. Други 156 милиона бяха гласувани за мерки за малките и средни предприятия и 56 милиона за туристическия бранш. Как се разпределят парите? Репортаж на Ирина Цонева. 50 милиона лева ще получат 55 болници в страната, готови да осигурят до 50% от капацитета на леглата си за лечение на COVID-болни. 15 милиона пък се осигуряват за безплатни антигенни тестове, които ще бъдат предоставени на регионалните РЗИ-та. С решение на кабинета от днес бе увеличен с 15 милиона лева и капиталът на най-голямата спешна болница в България – Пирогов. Те ще бъдат за строително-монтажни работи и за закупуване на медицинска апаратура. Благодарение на тези средства ще можем да завършим пълния цикъл на модернизиране. Ще бъдат завършени мултифункционалното спешно отделение, 7 клиники и 17 операционни зали. 15 милиона лева ще получи и болница Света Екатерина. Хеликоптерната площадка, която има отгоре, ще може да се обслужват, разбира се, и болниците в цялото каре, включително и Пирогов, който е най-близо. И с тези пари се създава един спешен център за сърдечно-съдови заболявания. 3,5 милиона лева отиват в Александровска болница, 1 милион в Света Ана във Варна и 450 хиляди лева в Общинската болница в Нова Загора. Така че на въпрос защо само на големите, не, на всички. Или като финал около 100 милиона днес от парите на данъкоплатците ги преразпределяме за болниците. Само за по-съвременно, по-ново, по-добро оборудване, което води до по-добро качество и улесняваме, разбира се, и лекарите. Малките и средните предприятия, засегнати от коронакризата, ще бъдат подпомогнати с 150 милиона лева. Приемането на документи за кандидатстване на обработката и изплащането на помощта се предвижда да се извършва от Национална агенция по приходите изцяло по електронен път. Заложени са изключително кратки срокове за подаване на проектни предложения 2 седмици и за предоставяне и изплащане в последствие от 1 седмица. Тук и министъра на финансите извърши заедно с колегите от НАП огромна работа, за да можем от приходна, както и парламента,
от приходна агенция да можем да превърнем и в разплащателна, за да може по най-бързия начин парите да стигат до бенефициентите. Туристическият бранш ще получи 56 милиона лева. Предвид, че предприятията с основен предмет на дейност в сферата на туроператорската и туристическата агентска дейност са малко над 1600, целесообразно е да бъдат частично подпомогнати с безвъзмездна финансова помощ в размер на 4% от оборота им без ДДС за 2019. По тази мярка ще бъдат преведени 51 милиона лева, другите близо 5 милиона за бранша са за подпомагане на чартраните полети. Междувременно от Конфедерацията на българския туристически бизнес поискаха спешна среща с премиера, за да бъдат обсъдени мерките в туризма след 21 декември. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен предложи днес вакцинирането срещу COVID-19 да започне в един и същ ден във всички 27 държави от Европейския съюз. След одобрението от Европейската агенция по лекарствата, първата вакцина трябва да получи разрешение за разпространение именно от Еврокомисията. Има ли вече конкретен ден за започване на масовата имунизация? Отговора потърси Десислава Апостолова. Урсула фон дер Лайен припомни в Европарламента, че комисията е осигурила широка гама от ваксини с достатъчно дози за всеки един гражданин на Евросъюза. За да се справим с пандемията, ще трябва да вакцинираме до 70% от населението. Това е огромна задача, голямо предизвикателство. Така че нека започнем възможно най-скоро, заедно, в един ден, във всички 27 държави. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус, заедно и обединени. Кой ден точно ще започне вакцинирането, обаче за сега е неясно. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да даде оценката си за първата ваксина, тази на Pfizer и BioNTech, на 21 декември. След това Еврокомисията трябва да одобри нейното разпространение на европейския пазар. От институцията казаха днес, че процедурата ще отнеме 2 дни, т.е. до 23 декември. Не всички държави са на еднакъв етап от подготовката си. Германия вече обяви, че може да започне вакцинирането още преди нова година. Белгийското правителство избра 5 януари за начало на процеса, но повечето държави все още не са посочили конкретна дата. С маски и на Коледа, това е последната препоръка на Световната здравна организация. От днес в няколко европейски държави действат по-строги мерки. Къде са най-тежки и как ги приемат хората от Теодора Гатева? Шумен смях и нездравици тази година в заведенията в Германия няма да има. Те ще отворят врати чак през януари 2021. Мярката е част от почти пълната карантина, която започна днес в страната. 2020. Много тежка година за нас. Преживяхме толкова много неща, които не съм вярвала, че са възможни. Отворени остават само хранителните магазини, аптеките и банките. Бизнесът работи онлайн. Леко облекчаване на мерките ще има в дните около Коледа. Семействата ще могат да приемат само до 4 гости. От пълна карантина Франция премина към вечерен час. От 20 вечерта до 6 на следващата сутрин може да се излиза само по неотложни причини. Живея на 80 метра по-надолу по тази улица. Провериха ме и не ми провървя. Ще ми струва 135 евро. Полицията е непреклонна с мотива, че мерките са обявени преди седмица. Заведенията, кината и театрите във Франция ще останат затворени до 20 януари до година. Във Великобритания врати отвориха магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Собствениците на големи вериги обявиха, че ще работят денонощно, за да отговорят на голямото търсене в навечерието на празниците. Мисля, че е от изключителна важност в тези много трудни времена да проявим възможно най-висока степен на лична отговорност, особено когато се виждаме и контактуваме с по-възрастни хора и по възможност да избягваме такъв. Това са смислени мерки, а не безкрайни карантини или отмяна на Коледа, каквото изглежда иска опозицията. По-строги остават мерките в Лондон. За маски и дистанция, дори и по време на фамилните коледни събирания прикани Световната здравна организация. Новина от външното ни министерство. България подпомага Република Северна Македония с 579 000 лева, с които ще бъдат финансирани 7 проекта в страната. Парите са за проекти в здравеопазването, развитието на младежта и гражданското общество, за конференция на педиатри на тема лечение на коронавирус при деца и създаването на новинарски сайт, насочен към отразяването на преговорите за членство в Европейския съюз. И за точките на неразбирателство в съвместната историческа комисия между София и Скопие.
Цар Самуил и употребата на прилагателното македонски са едни от тях. Постигането на осезаеми резултати в разбирането на общата ни история е едно от условията на София да каже да на преговорната рамка на Скопие с Европейския съюз. България настоя да се променят учебните програми по история, което все още не се е случило. Репортерът ни Александър Марков разгледа учебниците по история, по които учат децата в югозападната ни съседка. Добър вечер, Сашо. Какво пише в учебниците? Добър вечер. Именно цар Самуил, историческата личност, по чието дело и значение имаше крехък консенсус, постигнат в съвместната историческа комисия между София и Скопие. След близо едногодишна пауза в работата на тази комисия и след идването на власт на второто правителство на Зоран Заев, историците в Скопие се оттеглиха от този консенсус. В учебните програми в Скопие продължава да пише, че цар Самуил е македонски цар, управлявал македонско царство в средновековието, теза не подкрепена от никакви автентични исторически извори и източници, една от многото, с които изобилства тези учебници. Ето още някои. Това, което виждаме, е карта на първото българско царство при управлението на цар Самуил, малко преди падането на това царство под византийско владичество. Ето това е същата карта, извадена от учебник по история в Скопие, на която е изобразено според този учебник македонско царство, с чието създаване приключва процеса по формиране на, цитирам, македонска държава и народност в средновековието. Какво още пише в тези учебници за цар Самуил, за държавата, която управлявал, за глаголицата и не на последно място за произхода на българите? Вижте. В учебниците по история, по които учат децата в Република Северна Македония, пише, че цар Самуил е основоположник на македонска царска династия, който заедно с тримата си братя Давид, Аарон и Моисей вдига въстание срещу българската власт през 969 година, отхвърля я и създава македонско царство. Когато те твърдяха, че Самуил е македонски цар, ние неоднократно казахме, добре, ще го представим в нашите учебници, дайте ни един извор, в който това да го пише. И те не отговориха нито веднъж. Говориха, че Самуил е славянски цар. Казахме, да, нямаме нищо против, дайте един извор, в който това да го пише. Такива извори няма. Самуил е всъщност Комитопул, син е на Комит Никола, областен управител на част от Западна България, напомня професор Иван Илчев. Приема царското достоинство през 997 година, едва след като българският княз Роман умира в плен в Византия. Историците в Скопие мълчат за тези факти. Те няма как да обяснят някои неща. Примерно няма как да обяснят как византийските хронисти в края на 12-ти, началото на 13 век наричат император Василий II българоубиец. Той, между другото, никъде в македонските учебници не е споменат с това прозвище. В учебниците в Скопие четем, че в държавата на Самуил се пишело, на цитирам, македонски славянски език. За тях от средновековието насам, от Гюешево насам е България, от Гюешево нататък е Македония. Като много добре знаем, че такава граница не е имало никога до прокарването и с Берлинския конгрес. Според учебниците в Скопие, глаголицата е дело на светите братия Кирил и Методий, за да християнизират по-лесно македонските славяни около Солун, като в последствие славянската писменост се разпространила в други съседни земи, най-първо в България. Глаголицата е създадена от светите братия да спечелят държавата Великоморавия за византийската кауза и те отиват с тази азбука, отиват в Великоморавия. Те никога не се появяват в Македония. В Македония идват техните ученици и то години по-късно. Свети Климент, първият епископ, проповядвал на български език и основател на Охридската книжовна школа, в учебниците в Скопие е представен като, цитирам, говорещ на старославянски и основоположник на македонската църква. Но в житията на Климент Охридски пише, че Борис го е изпратил в Македония, за да проповядва Словото Божие и разпространява писмеността. И той е бил хиеротонисан за епископ от българската църква. Охридската архиепископия, което е наименование на българската автокефална православна църква в завоюваните от Византия български земи, според учебниците в Скопие, е самостоятелна македонска църква. Тук не искам да споря, просто да посъветвам да прочитат Хрисовула на Василий II за правата, които се дават на Охридската архиепископия и там се казва, че е назначаван за епископ на цяла България. Българите, според учебниците в Скопие, са монголско-татарско племе от тюркската група народи. Жителите на днешната република Северна Македония, според техните историци, са наследници на, цитирам, антични македонци и митичния герой Македон, претопени от славянски племена през 5-8 век. Те, например, никъде не споменават, че в земите между Солун и Битоля живеят прабългарите на Кубер. За Гоце Делчев разбираме, че е роден в многочленно семейство в Кукуш. Прилагателното българско е изпуснато. В северомакедонските учебници
авторите отговарят на една максима на Уинстън Чърчил. Винаги ми е било лесно да вярвам в това, което ми е изгодно. И накрая Илинденско-Преображенското въстание е станало само Илинденско в опита да бъде отвързано от българския му произход. 6 поколения в Република Северна Македония са учили и продължават да учат по подобни учебни програми. До Втората световна война са учили, че са сърби, след Втората световна война в рамките на Югославия, че са македонци. Това, което не се променя през тези десетилетия, напомнят историците тезата, че основният враг на Скопие на Балканите е София. Сашо, благодарим ти, Александър Марков, за различната обща история между София и Скопие. По-малко езикови паралелки ще има в столицата. Това показва план приемът за 8-ми клас за следващата учебна година. Езиковите паралелки ще се трансформират в професионални или в такива с изучаване на математика и природни науки. Причината – стратегията на Министерството да се учи за професии като електромонтьор, електротехник и други нужни на пазара на труда. Репортаж на Елиана Димитрова. Тенденцията на намаляване на езиковите паралелки е от няколко години, но следващата учебна година в столицата те ще са едва 97 от общо 409, или само 23% от всички паралелки след 7-ми клас и 15 по-малко в сравнение с тази година. Политиката на екипа на Министерство на образованието и науката е за повишаване броят на паралелките и обхвата на учениците, завършващи основно образование в професионални паралелки, в STEM паралелки, отчитайки реално погледнато потребностите на днешното време. До година местата в професионалните паралелки в столицата ще са 45% от всички места за осмокласници. Още повече 47% са дадени на STEM професиите. Сред тях са електромонтьор, електротехник, техник, лесовът, фермер, строителен техник, минен техник, фотограф, компютърен график и други. От регионалното управление уверяват, че в тези паралелки езици ще продължат да се изучават. Промяната в наименованието на профила не означава намаляване на хорариума часове по отношение на изучаването на чуждият език. След разговори с директори разбрахме, че предпочитани столични средни училища като 31, 32, 35 ще трябва да трансформират езикови паралелки в STEM или професионални. Това важи и за 137 училище в Люлин и така целият комплекс ще остане без езикови паралелки. Опасенията на директорите. От една страна родителите предпочитат децата им да учат езици. От друга, дали ще се намерят учители по математика и природни науки за новите паралелки. При 6-те елитни езикови гимназии няма да има намаление на броя на паралелките. Двама младежи са задържани от полицията след среднощен екшен във Велико Търново. Стреляли от колата си с газов пистолет на един от възловите булеварди в града. По-късно в кръвта на шофьора е открит коктейл от наркотици. Мирела Дончева с подробностите. Екшенът се разиграл късно с нощи в района на автогара Запад във Велико Търново. Двамата задържани младежи са на 21 години. От Лясковец и Стражица. Единият, който е бил зад волана, не е осъждан, но има криминални регистрации за кражби като непълнолетен. Полицейски екип ги спрял, след като от колата, с която момчетата се движили по този булевард, се чули изстрели. Оказало се, че са стреляли с газ сигнален пистолет. Няма ли логично обяснение защо стрелят? Служителите на реда направили техническа проба за алкохол и наркотици. Тя отчела наличие на кокаин, метамфетамин, метадон и опиати. Направена е химическа проба, която трябва да потвърди резултата. И двамата са задържани за 24 часа. За шофиране след употребата на наркотици и хулиганство, законът предвижда лишаване от свобода до 3 години. Мъж засечен да шофира по магистрала Тракия със скорост над 230 км в час. Не само не плати наложената глоба от 1050 лева, но и осъди пътната полиция да покрие разноските по делото. Това се случи след като шофьорът успори в районния съд в Пловдив издадения му електронен фиш. Как се е стигнало до това решение? Репортаж на Йоана Миланова. Нарушението е било регистрирано на 19 август миналата година, а електронният фиш връчен през октомври. Според него в района на Пловдив мъжът е бил засечен от камера да шофира с 239 км в час. Глобата му била 850 лева. Мъжът разказал пред адвоката си, че добре помни, че е бил в колата с децата си и карал по магистралата с не повече от 130 км в час. По технически специфики на самия автомобил, включително и по данните от контролния му талон, издаден именно от КАТ,
скоростта, която е максимална за процесния автомобил, е 200 км в час. Това пробуди у нас едно усещане, че има нещо нередно. Затова отнесли казуса в съда. Според адвоката от полицията в Пловдив представили друг електронен фиш в съда, който значително се различавал от първия, връчен на мъжа. Една от разликите е мястото, където е засечено нарушението. Разликите са още и в размера на наложената глоба, тъй като първоначално на клиента ми бе връчен електронен фиш с глоба от 850 лева. Впоследствие глобата се оказа 1050. Имаше промяна и в скоростта, което за нас беше още една индикация. Магистратите приемат жалбата като основателна и отменят глобата. Мотивират се, че за едно и също нарушение на едно и също лице са издадени два електронни фиша, а с това административно наказващия орган е надхвърлил правомощията си. Съдът не е възложил експертиза дали автомобилът може да вдигне посочената скорост. Магистратите обаче не пропускат да отбележат, че, цитирам, подобно поведение като това на жалбоподателя е не просто безразсъдно, но и неприемливо и арогантно. За да не се стига до такива казуси, от Асоциацията на пострадалите при катастрофи призовават в страната възможно най-скоро да заработи единен център за обработка на нарушенията. Отново говорим за електронно правителство, за електронно управление и за дигитализиране на процесите, а не някой разсеян пътен полицай да допуска грешки, които в крайна сметка създават чувство за безнаказаност в нарушителите. Всички зад вулана обаче не трябва да забравяме, че всяка скорост над допустимата е опасна за всички участници в движението. Решението на Пловдивския съд не е окончателно. Споделеното пътуване няма да се наказва, това реши днес парламентът. В края на ноември депутатите не успяха да преодолеят ветото на държавния глава. След ново обсъждане на закона, от мнозинството внесоха поправки, с които дублирането на наказателна и административна отговорност отпада. Споделеното пътуване пък вече няма да попада под ударите на закона. Наказанието затвор до 10 години за нерегламентиран превоз беше намалено до 5 години и то при системно нарушение. На водна тема драстично е намаляла водата в язовир Цонево заради липсата на валежи. В момента най-големият язовир във Варненска област е пълен едва 33% от капацитета си. Водоемът е резервен вариант за захранване на Варна с питейна вода в случай на воден режим. Всеки месец вода от язовира се подава и към химическите заводи в Девня за производствения им процес. Петър Дойкински и операторът Християн Кръстев провериха на място каква е ситуацията. В язовир Цонево в момента има малко над 108 милиона кубични метра вода при общ обем от 330 милиона кубика. В този участък сега има само следи, че някога е имало вода. Ръкавът на язовир Цонево до село Аспарухово е почти пресъхнал. Заради липсата на вода вече изцяло се вижда и потопеният преди повече от 30 години стар мост. Не се виждаш. Лодките минаваха транзит от там. През последните две години водата е намалява драстично заради сушата. Наистина в този район, в който се намираме в момента, няма почти никакви дъждове и снегове, от където да се пълни язовира. За декември близо 4 милиона кубика вода от язовира се подава към заводите в Девня. В случай на воден режим за Варна, количеството за промишлени нужди ще бъде редуцирано със заповед на Министерството на околната среда и водите. И дори са ги предупредили да са готови и за техен авариен план евентуално да търсят друг водоизточник, защото приоритет е ВИК оператора и съответно промишлената вода, която се доставя за заводите в Девня, ще бъде на втори план. От напоителни системи Клон Черно море твърдят, че в случай на водна криза имат техническа готовност веднага да подадат нужното количество вода от язовир Цонево до помпена станция на ВИК за захранването на Варна. За да се използва обаче водата за питейно-битови нужди, е необходимо водното дружество да изгради пречиствателна станция. Доброволната казарма стана факт. Народното събрание реши, всеки български гражданин до 40 години ще може да постъпи в армията за 6 месеца в доброволния резерв. Свободните места в армията са над 5000. Това е основният мотив за предложението да може да се отслужва доброволно военна служба. Изискванията са доброволците да са пълнолетни, но до 40 годишна възраст да са психологически пригодни и неосъждани. От БСП са на мнение, че днешното решение няма да промени нищо, защото професията не е атрактивна. И сега има възможност в съществуващите разпоредби
както в Закона за резерва, така и в Закона за отбраната и въоръжените сили, да се приемат на служба български граждани, но никой не иска да го направи. Управляващите се аргументираха. За близо 4 години настъпиха сериозни промени във въоръжените ни сили. Беше отчетено от Министерството на отбраната, че за миналата година, 2019 година, броя на постъпилите на кадрова военна служба надхвърля броя на напусналите редовете на въоръжените сили. Срочната служба ще се осъществява два пъти в годината. През 6 месеца подготовка ще преминат по 300 души. За това време доброволците ще получават възнаграждение, здравно и социално осигуряване, както и ще имат право на 8 дни платен отпуск. Депутатите решиха още по време на средното образование в рамките на 10 учебни часа да се придобиват умения, познати от миналото като военно обучение. Предложението на управляващите за прокурор, който да разследва главния прокурор, премина първата бариера. То беше прието на първо четене от правната комисия и влиза в пленарната зала. Прокуратурата даде отрицателно становище с аргумента, че и в момента всеки прокурор може да разследва обвинител номер едно. От БСП също критикуваха проекта и гласуваха въздържал се. Управляващите предлагат при сигнал за престъпление, извършено от главния прокурор, той да се проверява и разследва от прокурор, който има не по-малко от 12 години юридически стаж. През последните 5 години не е наказван дисциплинарно и е избран с обикновено мнозинство от Висшия съдебен съвет. Единственият възможен вариант за осигуряване на независимо разследване срещу главния прокурор е чрез създаване на фигурата на прокурор, компетентен по преписки и наказателни производства срещу главния прокурор. Според прокуратурата, създаването на фигурата на този специален прокурор е излишно. И към настоящият момент няма никаква законова пречка да се провежда разследване срещу главният прокурор. По никакъв начин главният прокурор няма механизъм за процесуално влияние върху прокурорите, които работят по такива преписки. От БСП също са против предложението на управляващите. Да се предвиди възможността за съдебен контрол върху актовете, с които се отказва образуване на производство срещу главния прокурор. От левицата са против кандидатурите за прокурора да се издигат от шестима членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Според тях така тези, които избират обвинител номер едно, на практика ще избират и този, който ще го разследва. От ГЕРБ се съгласиха и ще предложат възможност дори за самономиниране за тази длъжност. Управляващите не са съгласни с отрицателното становище на прокуратурата. Съветът на Европа, Венецианската комисия, Европейската комисия многократно е призовавала България да въведе такъв разследващ механизъм. Проектозаконът влиза в пленарна зала още в петък. Ако получи подкрепа на първо четене, ще бъде пратен за становище на Венецианската комисия. Амбицията на управляващите е да бъде прият окончателно до края на мандата им. Отровното трио и гражданите са постигнали съгласие с гражданската платформа Изправи се БГ и предстои подписване на споразумение за предстоящите избори. От отровното трио съобщиха, че продължават неофициалните разговори с демократичните сили и сдружения за предстоящите избори. Европейският парламент окончателно одобри днес регламента за защита на европарите от злоупотреби от страна на страните членки, които нарушават принципите на правовата държава. Според новия механизъм, плащанията от бюджета могат да бъдат спирани, ако се установят нарушения на върховенството на закона. Предложението беше прието на второ четене без гласуване, защото нямаше внесени предложения за изменения. Евродепутатите разкритикуваха днес съвета и комисията заради заключенията, приети на последната среща на върха миналата седмица. Тогава Унгария и Полша вдигнаха ветото от бюджета, след като получиха уверение, че новият механизъм за върховенството на закона ще се прилага, едва след като по него се произнесе съдът на Европейския съюз. Според Европарламента обаче механизмът влиза в сила заедно с новия бюджет. Тези 1,8 трилиона евро от бюджета за първи път са свързани с едно историческо постижение. За първи път парите се обвързват с принципите на правовата държава. Сега очакваме от комисията да бъде готова да прилага безпристрастно и въз основа на фактите тези правила още от 1 януари. Премиерът Бойко Борисов и посланикът на Съединените щати у нас Херо Мустафа обсъдиха американските инвестиции в България, енергийната диверсификация, българското председателство на инициативата Три морета, прилагането на съвместната декларация за 5G сигурност и възможността за разработване на механизъм за преглед и насърчаване на инвестициите.
Демократичната опозиция на Беларус е носител на наградата Сахаров за 2020. Преди да получат отличието, представители на Координационния съвет на опозицията се срещнаха с три комисии на Европарламент. А лидерът Светлана Тихановска се срещна онлайн с журналисти от цяла Европа, Галя Крайчовска, по темата. Наградата на името на съветския физик и дисидент Андрей Сахаров се присъжда от 1988 година от Европейския парламент за защита правата на човека и основните свободи. Демократичната опозиция на Беларус приема наградата като стъпка напред в тежката битка. Тя е извънредно важна за нас, не само за мен, но и за целия беларуски народ. Наградата им дава шанса да разберат, че са герои, че тяхната борба е важна не само за страната, но е вдъхновение за целия свят. Целият свят ще види нашата смелост и желание за промяна. 32 000 граждани на Беларус са задържани след изборите през август, заяви Светлана Тихановская. Демократичната опозиция търси подкрепа от Европа за човешките права и срещу насилието. За беларуския народ Европейският съюз има голяма сила, а сега хората се чувстват изоставени. И вече не молим, а настояваме да обърнете повече внимание на Беларус в тези трудни времена. Сега имаме нужда от подкрепа. После ще е късно. Брюксел не признава президентските избори от август и осъди репресиите срещу протестиращите. Тогава Тихановска се изправи в изборната битка срещу Лукашенко. Тази седмица Брюксел ще въведе трети пакет санкции срещу Беларус. С видеообращения вицепрезидентът Илияна Йотова и посланникът на Великобритания Роб Диксън дадоха начало на новото издание на инициативата «Посланник за един ден». В нея могат да участват момичета между 14 и 18 години, като напишат есе. Темата е издръжливост, възстановяване и възобновяване. Въпросът, на който трябва да отговорите, ако бяхте посланник за един ден, как щяхте да помогнете на България да се възстанови след пандемията от COVID-19 и по кои три приоритетни области бихте работили? Пандемията и кризата с COVID-19 не раждат само страхове. Напротив, те раждат нови възможности. И аз съм сигурна, мили момичета, че вие сте от хората, които търсят промяната. Търсят отговорите на най-трудните въпроси. И винаги ще ги намерите там, където за мнозина е много трудно, но вие няма да се откажете от трудностите. Ние не търсим супергърс. Търсим оригиналност, позитивност, любопитство, енергия и потенциал. И вярвам, че победителките ще имат прекрасно преживяване и че ще научат много. Ново социологическо изследване на тренд за нагласите показва положителна обществена подкрепа за БНТ. Българите избират националната телевизия като източник на информация за актуалната здравна обстановка и я поставят преди социалните мрежи, новинарските интернет портали, радиостанциите и БНР. Докато 61% ползват като източник всички частни телевизии, БНТ самостоятелно събира 46%. Всички частни телевизии се ползват с доверието на 54% от българите. БНТ самостоятелно има доверието на 38%. След това са социалните мрежи, сайтовете и радиат. Над половината българи, 56%, са на мнение, че заслужено България е на 111-то място в класацията на Репортери без граници за медийна свобода. Веднага след новините започва предаването Бизнес БГ. След удължаването на мораториума върху кредитите, пред какви рискове е изправен банковият сектор и дали те ще се отразят и върху клиентите? По темата ще гостува главният икономист на Българската банка за развитие Илия Лингурски. Добра новина. От днес семейството на БНТ се увеличи с още един член. Репортерът ни от Благоевград Миглена Медарова стана майка на момченце. Целият ни екип пожелава на щастливите родители много здраве, радост и благоденствие. Честито! Завършваме с кадри от Италия. Нетрадиционна рождественска сцена украсява Венеция. Фигурите на младенеца Исус, Мария и Йосиф, както и на други библейски персонажи, са разположени в Северната лагуна край остров Бурано. Всички те са творение на зарзавачия с артистични наклонности. Общо 60 фигури са привързани към дървени колове, забити във водата. За щастие, скоро не се очаква прилив, така че творбите на Франческо Орацио ще могат да порадват посетителите на Венеция пред Коледно. Още новини има в сайта ни и мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас!